казва Мария ангел и каза Мария Бог е много доволен от теб. Той иска синът му да дойде и в света ти му родиш неговия син. Амин. Раждането на Исус почети по същото време. Небесен ангел и каза на една млада жена. Тя се казваше Мария. Ангелът и каза Мария, Бог е много доволен от теб. Той иска синът му да даде в силата ти. Ще родиш неговия син. Амин. Раждането на Исус почти по същото време. Небесен ангел дойде в дома. Той млада жена. Тя се казва Мария Ангелия и каза Мария, Бог много доволен от тебе. Амин. Исус се роди като бебе във Вифлеем за мен, за теб целия свят. Исус се роди като бебе във Вифлеем за мен, за теб целия свят. Амин. Раждането на Исус почти по същото време. Небесен ангел дойде и в дома една млада жена. Tja se kazali Marija. Ne bre? Alamam senden ha? Klip yapayım da derim alamam. Amca kaç kere rava yapayım klip? İyi geçin oraya. Amin. Geçin kenara söyleyeceğiniz. Раждането на Исус почти по същото време ангел небесе дойде един млада жена, тя се казваше Мария. Ангел и каза Мария, Бог е много доволен от теб. Алелуя. Şana kızanları. Небесен ангел дойде на млада жена, тя се казва Мария. Ангела ще почитете на Мария. Амин. Раждането на Исус почти по същото време. Небесен ангел дойде на дома млада жена, тя се казва Мария Ангела. Амин. Исус трябвало да се роди в град Вифлеем, както предсказал един от пророците. Но Йосиф и Мария живеели в Назарет, който бил много далечен от Вифлеем. Веднъж в Назарет дошъл римския войник и огласил на жителите му заповедът на римския император. Израил повече не принадлежи. Сега Израил част от римския държавен. Всеки от вас е дължен да се върне в онзи град или в онова село, където по-рано е живял със своите родители. Римският войник ще преброи всички и ще запишат колко души живеят във всеки град и във всяка село. Така е заповедата на император Август. Четят войнат. Йосиф чул думите на римският. Амин. Исус се роди като бебе, ела слава Вифлеем за мен, за теб целия свят. Амин. Исус се роди като bebe в Вифлеем за мен, за теб целия свят. Амин. Алелуя. Güçlü bir alkış alalım Rabbi sağ için.